Фестивалът Черноморски звуци дава старт на летния музикален афиш Балчик. Фестивалната столица на Балканите ще бъде огласена от 18 артистични формации и за пръв път ще гостуват хорове от Полша, Холандия и Хърватска. Ваня Монева, носител на приза музикант на годината за 2014, ще изнесе самостоятелен концерт с дирижирани от нея хор космически гласове. Тя ще води и хорова работилница български фолклор. Съставите ще изпълнят съвременна българска музика, написана специално за събитието от Георги Арнаудов, който ще бъде и ръководител на ателие. Повече от 2500 любители на това изкуство от 58 вокални формации от 14 държави музицираха в Балчик в първите му 4 издания. Събитието сега ще се провежда на сцените в Народното читалище, в Двореца, в храм Свети Константин и Елена и пред общината в града.